Ами тя се появи спонтанно преди 4 години, когато една голяма група интернационална бяхме в областта там около Долен, Гоце Делчевско и Огняново. И тази група от хора, които освен, че имахме обучение, ходихме всяки ден на походи и посетихме селото Долен. И толкова се впечатлихме. То е толкова автентично, толкова красиво. Даже имаш чувството, че Ковачевица вече малко е усъвременена, докато Долен е толкова автентичен. И тази невероятна църква, този невероятен храм, Свети Никола, който като влезеш вътре, той беше тогава целият вътре с скеле, защото е поправен покрива, който е текал дълго време. Един родолюбив българин е помогнал да се оправи покрива и всъщност вътре, въпреки че беше скелето, въпреки че имаше така една, как да кажа, атмосфера на влага, на потиснатост, в същото време направо полита, защото дори и в това състояние, в което са стенописите, ти се пренасяш. После вече разбрахме, че 1834, че са се събрали местните будни българи, които са отишли специално да вземат от султана разрешение да построят църквите и се е построили така нормално, както е на земята, докато ако сте били в Добърско, там е под земята, същите майстори, които са стенописвали там, тази същата школа е стенописвала и този храм. Уникален е алтара, уникално е, не знам как се казва, да ще ми помогне, където свещеника чете проповед, как се казва, алтар. Алтара, обаче това е където се четат евангелията и така. Всичкото това е уникална дърворезба и дърворезбата е добре съхранена, обаче стенописите са в много тежко състояние. Качихме се горе, има, както обикновено в църквите, има място за хор и там бяха наслагани такива, които са отлепени от стената и са сложени. Това е единствената църква в този район, която са покрива е дървен и е стенописвано отгоре. Те са едни цветя, едни птици, толкова е красиво. И спонтанно се роди идеята да започнем да съберем пари, да я реставрираме. Даже ние не знаехме, че е оправен покрива. Мислихме, че първо трябва да се оправи покрива, улуци, отводняване. После обаче се оказа, че всичкото това е направено. Сега говорим с Ивайло, че ще го проверим още веднъж качествено, защото като се започне реставрацията, това значи, че трябва да е категорично всичко точно. Събрахме 4200 лева, чужденците даваха кой долари, кой рубли, кой лей, и бяха от 15 страни бяха хората там. И с тези пари всъщност ние платихме проекта за реставриране, който е утвърден от Министерството на културата, съгласувано с църковното настоятелство и с дядо владика Серафим от Гоце Делчев. Така че всичко беше готово, обаче тъкмо да започнем, се появи пандемията. Казахме си, добре, всичко като мине, започваме. Миналата година пък започна това нещо, което се случва тук съвсем наблизко, тази специална военна операция, която отново разтресе положението. Това събитие, което сега го организираме, беше планирано за 22 февруари. Случи се това земетресение в Турция и ние всички, които сме от сдружението и не само, организирахме събиране на средства, на лекарства, на дрехи, за да подкрепим Турция и Сирия. И така го отменихме за 22 март и не съжаляваме, защото много от хората, които ни подкрепят и ще ни подкрепят, тогава ги нямаше в България, така че сега ще бъдем щастливи да сме заедно и пък на такъв красив празник, нали, 22 март. Според проекта и реставраторите някъде около 300 000 лева, но това е било преди 3-4 години сметки. За сега не знаем, но си казахме, че ние започваме да събираме и даже тук е дамата, която е участва, нали, реставраторката. Тя каза, колко ти са по пари да се съберат, ние започваме да работим. Така че тази вечер ще събираме, ще продължим. Трябва да е топло, сухо времето, за да се работи, което значи края на май. Зависи пак от времето. Така че, да, и от средствата, но те са съгласни да сформират група и да започват да работят, защото наистина някак си
имам чувството, че всичките тези отлагания, ситуации някак си ни изпитват, колко ние сме убедени, а пък като си представите 1834-38 година, какво е било в България и как тези родолюбиви българи не са се спрали пред нищо, станали са, тръгнали са, отичи са през султана, за да направят този храм. И ние 21 век, това винаги си го казваме, да не можем да инициираме, да предизвикаме, да съберем тези пари.